Може би в момента ти е пълен хаос в главата, чудиш се откъде да го започнеш и на къде да продължиш. Включвам се в това видео, за да ти напомня, че всъщност хаосът е редът, който не разбираш в момента. И твоето тяло и душата ти може да търсят естествен начин, по който да те провокират чрез различни симптоми, ти да изявиш нещо, което е дълбоко потиснато, нещо, което е неудовлетворено в теб и непризнато. Като, например, това може да бъде мисията, която има нужда да бъде призната и да бъде изпълнена, или пък нов път, по който да продължиш. Може да има крещяща нужда от това да поставяш здравословни граници и да кажеш не категорично на определени обстоятелства, но ситуации, които ти се случват в живота, че дори хора, които по някакъв начин не признават твоето не. Мирът идва тогава, когато признаеш това, което е било неудовлетворено и спреш да се бориш с някакви вятърни мелници и започнеш да си даваш на себе си тази любов и това отношение, което дори несъзнателно ти изискваш от другите хора около теб. Може да ме последваш тук, за да се разрасне тази общност, или ако имаш приятелка, която има нужда да чуе тези думи, изпрати това видео. Благодаря.